Да намерите пътят за разрастването на вашия местен бизнес онлайн не е никак сложно. Привличайте нови потенциални клиенти, превръщайте ги в продажби, превръщайте ги в положителни отзиви и след това ги реактивирайте като повторни купувачи. Точно това прави нашата платформа. За да генерирате последователно нови потенциални клиенти, първо трябва да бъдете намерени. Най-бързият начин да накарате търсачки като Google да поставят вашия бизнес начало на техните резултати за търсене е чрез постоянен поток от положителни отзиви. С нашата платформа можете да се показвате в резултатите от търсенето и да се откроявате от местната конкуренция, като лесно събирате нови клиентски отзиви чрез SMS съобщения. Но намирането му е само началото. Повечето потребители избират първият бизнес, който отговори. Така че, освен ако не започнете разговор с тях почти незабавно, те ще отидат другаде. Това е причината да направим започването на разговори с посетителите на уебсайта толкова лесно, колкото натискането на бутон, свързвайки ви моментално чрез текстово съобщение, така че разговорът да не приключи, когато напуснат вашият уебсайт. Ние обединяваме всички ваши потенциални клиенти, независимо от къде идват, в един поток от разговори, който поддържа текстови съобщения, имейли, видеосъобщения, чатове на Google Business и дори DM на Facebook и Instagram. Така че можете да реагирате по-бързо и по-ефективно от всякога. Когато става въпрос за превръщането на всички тези разговори в клиенти, правим събирането на плащанията също толкова удобно. Така че получавате плащания по-бързо, без значение как клиентите предпочитат да платят. След това ще искате да получите положителни отзиви от новите си клиенти, което се случва незабавно с нашите автоматизирани съобщения. Колкото повече разговори и клиенти генерирате, толкова по-лесно е да стимулирате и увеличите вашия бизнес. Правим реактивирането на контакти с клиенти толкова лесно, колкото добре познахте щракване на бутон. С групови действия можете да изпращате кампании по текст и имейл, за да генерирате нови продажби, когато имате нов продукт, промоция или история за разказване. Ние правим съвременният онлайн маркетинг лесен. Нека да започнем да развиваме бизнеса ви още днес.